За здравейте скъпи гости. Благодаря за проявения интерес към нашия скромен семинар. Значи, сред вас така забелязвам както много познати, така и много непознати лица. За тези, които не ни познават, аз сега звън Иван Битев и съм председател на Сдружението за инициативи по заекването. В България вероятно сме около 70 000 заекващи. Явно част от тях не присъстват сега сред нас. Ще си наваксват. Основната цел и амбиция на нашата организация е да информира за заекването, за неговите терапии и също така да се опита да накара хората, които заекват, да живеят с едно самочувствие, с един кураж, който да ги прави по-пълноценни в живота им. Да кажа нещо за предстоящата програма. Гледали сме да има и лекционна част, да има и по-интерактивна част, така че да не ви доскучае много. Надявам се, че ще ви хареса. И сега, освен да ви оставя в ръцете на един опитен психотерапевт и наш добър приятел Орлин Баев. Здравейте, хора! Даваха ми тук една машинка, която искам да си поставя, защото звучи много интересно да си чуваш собствения глас в собствената си глава. Хем е странно, обаче хем е много яко, някой ти приказва вътре в тебе. Един от гласовете ти в главата, само да ще успея да го монтирам, така че да не се приятелям съм. И така имам някъде около 60 минути да ви поговоря на темата за заекването. Аз самият съм заекващ. Може по-нагоре тръгвам това. 1, 2, 3, проба, тук съм. Окей. Тук има стената около нас, картинки, на които, доколкото разбрах, деца са рисували за заекването си и как го преживяват, как се усещат като заекващи. Има картинки с ръце, хванали го за гърлото, така. Думата не ще да излезе. Някакви вериги, които са ги оковали, едната отгоре насам, другата насам, пак за врата. Думата е някъде тук вътре спряна и не ще да иде навънка. Заекването е наистина присъстващо само в много малко хора. 1% от всички хора на тази планета. И затова не се знае много за него. Само че тази машинка ще я махна. Някак си не съм свикнал. Много е хубава. Много работи, наистина работи. Обаче изключвам да не ми говори някакъв глас. И това да си ти, което е страшно. Да, и това съм аз.
Така, много яко нещо за екването. Що яко? Защото е път, пътечка е по саморазвитие. Имаш заекване или нямаш заекване, но това е, ако имаш заекване, твоята пътечка по твоят вътрешен растеж към цялостност, към това да станеш човек, който познава самия себе си. Аз в моя живот взеках около 30 години много силно, мега силно, до там, че не можех да си кажа малкото си. И една дума по една минута. Просто блоковете, всичко, тонични, клонични блокове, с мигането му, с всичко. Мигам си до сега, до по-малко. И по някое време реших да разбера защо го имам това заекване и какво да правя с него и на какво ме учи то. И започнах сам да се анализирам от нищото. Просто бях в Канада тогава. Започнах да се питам, хубаво сега, аджеба, защо го имам това заекване, какво да правя с него, какво да правя с него, защо ме мъчи толкова. До тогава бях в една жестока битка с самия себе си. Битка с самия себе си. Мразех се, че съм пелтек. Мразех се, просто ненавиждах се, не се приемах като такъв. Не се виждах в ролята на заекващ, въпреки че бях такъв през цялото време и се мразех. Аз трябва да съм нещо друго. Аз трябва да съм гладко говорещия човек и живеех в една фантазия. Това се казва бягане в фантазия в психологията. Бягах в фантазията си, че съм гладко говорещ човек и това там човече, което това не бях аз. Не, това беше някой друг. Не, това не бях аз. Нямаше начин това да съм аз просто. И така почти цял живот. 5 годишен до 35, сега съм 43. И така, започнах да се анализирам и видях, че заекването е само връхчето на айсберг и че под него стои невроза всъщност. Логоневроза, така го наричат руснаците. Невроза на речта, на говоренето. Така, искаме се да кажа няколко думи, тук съм споменател Криштоф, който да ви говоря сега преди да тръгна. Седнах на компютъра и си изкарах някакви бележки, какво ще ви говоря. Мозъка. Мозъкът на един заекващ не е като при другите хора. Има бъгове в самия мозък. Между Вернике и доказаната. Жичките, т.е. сигналите, провеждащи речта, не са много добри, не са качествени. Факт. Това са правени научни проучвания, че тези сигнали не произвеждат добра реч. Обработката на речта в самия мозък не е много добра. Все едно една лампа, която да предава тока, обаче така мига. Тръгва, спира. Някак си трябва да й се намали мощността, за да свети горе-долу, защото ако е на нормална мощност, т.е. при нас това е нормалната скорост на говорене, започва мигането. Получават се нашите блокове. И тъй като зоните за обработка на речта, кодиране, декодиране и така нататък, сигурно има между вас тук учещи в тая посока, речева терапия, логопедия, и ги познават тези процеси, кодиране, декодиране, опитите на зекващия мозък да прехвърли брокал дясно и така нататък. Тъй като това не е много добре работещо в нашите луповици над раменете тук, в нашите глави, подкорието, което всъщност прави речта, той я произвежда. Малкият мозък, базалните ганглии те правят речта, процесират я и то не успява да извлече достатъчно добри сигнали от обработката на речта на по-високо ниво. И предаването на сигналите между висшите мозъчни зони и тези нишите, правеща речта, речевия праксис,
не е добра тази връзка. И подкорението се претоварва. Претоварва се в опитите си да произведе реч. Тъй като подаваните сигнали не са добри, тези от висшите мозъчни зони към малкия мозък и оттам вече към самата реч. И се получават блоковете, т.е. реално през екващите има неврални бъгове. Има причини. Особено ако зекването е неврогенно и ако има наследствена база. Ако зекващите започнат да зеква още като мъничко детенце, на 4 години тръгва, 5 години, 6 най-често, тогава е много вероятно да има и мозък в тая работа, да не е само психика. Има и друг вид зекване, психогенно зекване, което е преди всичко психическо. И при него мозъкът не участва с такава дълбочина и с него се работи много по-лесно. То обикновено тръгва и на по-голяма възраст, 10-15 години и така нататък. Но при неврогенното зекване, като моето, си има мозък. Има си неврални процеси. И тук много важни са техниките. Извинявайте, стоянка ли си? Аха, не мога да те познаеш. Здрасти. Сега нарочно е седнал там и да не успееш да я познаеш. Затова в справянето с зекването има така роля техниките. Техниката на говора. Наистина има роля. И тук ние зекващите имаме големи съпротивления. Съпротивляваме се на това. Започваме да казваме, това не съм аз, това не е моя говор, аз не мога така бавно да говоря, леко да провлачвам, да забавям, да изтеглям, да издърпвам речта, там фонемата и така нататък. И не мога леко да изчакам пауза, да направя, да оставя мозъка. Не, това не съм аз, предпочитам да се зеквам. Всъщност това са... Това е неврозата на зекващите, затова се съпротивляваме, защото има в зекването и вторични печалби, така се нарича, т.е. то ни носи нещо. Но за това след малко ще поговоря. Техниките. Какви са техниките за справяне? Най-работещата според мен е релаксацията, коременото дишане и така нататък. Най-работещата лекото забавяне на ударената гласна. Гласната, на която стои ударението на нея, да провлачиш леко. Сега ще го направя по-силно, за да се чуе как се прави. Да провлачиш на ударената гласна. Когато провлачиш на ударената гласна, тогава мозъкът започва да работи по-добре, защото му даваш шанс, забавяш. И като забавиш, сигналите стигат до речта, стигат до производството ѝ. А като говориш бързо, както ние си говорим зекващи, както обикновено бихме си говорили, ако нямахме зекване, говорихме бързо, защото ние говорим много бавно зекващи, ние сме много бавно, ние не сме много спокойни хора зекващи, ние сме много спокойни, въобще. Ако си говорим така, ако си говорим както иначе бихме си говорили, нашия мозък не успява да процесира речта. Просто е бъгнат. Леко ни е бъгнат мозък. И като цяло имаме и много висок допамин зекващи, което ни дава гаранция, че не можем да влезем в депресия, колкото и тревожни да сме. Което е хубаво всъщност. Даваме мотивация, хъс амбиция, защото сме на газ постоянно. Даваме газ постоянно. Това е просто нашето тяло. Допамина ни е дигнат и има такива научни проучвания. Аз тук се шегувам, както при шизофрениците е вдигнат, така и при нас. Само, че ние, може би, леко по-малко показваме симптомите на шизофрените. Шегувам се, защото наистина няма такива неща. Зекващият човек се е здраво стъпил в реалността, има връзка с нея. Адекватна, даже има проучване, че сме доста така...
схващаме защо иде реч, да го кажем индиректно, не сме хванати от врата, че мозъка ни добре мисли. Техниките. Освен да издърпаме на ударената гласна, друга техника е изтеглянето. Като се получи блока, той се получава най-вече на съгласните Т, П. Наместо да повтаряме Петър, плет, плете, да издърпаме. Етър, плет, плете, рез, пръта, преплита. Малко по-неестествено е, но все пак се получава реч. Наместо да е или пък това дълбокото заекване, както някой заекваме тоничен блок. Виждали сте ли това? Етър, лед, лете. Да издърпа човека от съгласната, не да продължи да спре и да повтаря, или пък да потъне в блока си. Тоничното заекване и клоничното заекване. Най-често гледам и това. Някой малко повече от това, друг малко повече от това. Тоест, когато говорим така, да изтеглим от съгласната. Това е малко по-видна техника, защото се чува, но все пак е по-добре да изтеглим, не да повтаряме. Защото иначе става нормалното заекване, като изтеглим се получава, горе се получава. Друга техника, с която аз работя постоянно и виждам, че работи, е паузите. Често заекващите сме доста забързани хора. Припряни сме. Искаме всичко сега да стане, сега веднага, сега искам в този момент да се получи всичко. Обаче, ако го прилагаме това към нашата реч, не се получава. Просто не се получава. Паузите. Като кажем някоя дума, да оставим малко пространство между тази и другата дума. Като оставим това пространство заедно с релакса на тялото и дълбокото коремно дишане, тогава мозъкът също успява да обработи речта и да я процесира. Аз бързам, както изговорим, и се получавам зекване с тиковете му и с всичките му особености. Аз лично работя с тези трите техники, предимно с паузите и с забавянето на речта, на ударената гласна. И самата работа с такъв тип говорене при нас заекващите е много важна, защото ни създава един нов имидж на по-бавни, плавни личности, които като говорят по-бавно, плавно, мелодично, това влияе и на цялостните ни личности, на метода на автосугестията, защото говорейки така, ние сами си даваме към нас самите сигнал да забавим темпото, скоростта в живота ни, във всяка една сфера. Да забавим и да си дадем релакс в каквото и да правим, да си даваме паузи в живота, да почиваме, да спинкаме повечко, да си разрешаваме да не успяваме понякога и да го приемем. Да не сме толкова свръхмотивирани, както сме заекващите обикновено. Да се стопим малко желанието за на всяка цена да успея, перфекционизма си да го стопим, защото сме такива заекващите, като цяло сме такива. Максималисти сме, черно-бяло мислим. Или ще успея, или ще съм на върха, или съм никъде, което не е много добре. И се учим с такъв тип техника, като говорим по-бавно, плавно и мелодично, цялостната ни личност влиза в една друга роля, на по-спокоен човек. Човек, който има право да вземе своето време, защото го заслужава.
Защото говорейки бързо, какво значи това? Говорейки бързо, защо говориш бързо? Говориш бързо, защото като говориш бързо, сякаш някой ще вземе думата всеки момент. Ще вземе думата всеки момент и ще те прекъсне. Ще те прекъсне. Аз трябва да го кажа веднага. Трябва да го кажа, защото... Не ме прекъсвай! Не, сега трябва да го кажа. Чуй ме! Бързото говорене е сигнал, че те е страх, че ще ти вземат думата, че нямаш право на своето присъствие в пространството, че нямаш право на своето време. И между другото, бързото говорене по никакъв начин не е свързано с бързото мислене. По никакъв. Всички сме чували хора, които много бързо говорят и постоянно говорят преди въобще да мислят даже. Първо го казват и след това мислят. И затова аз казвам, че бързото говорене въобще не е равно на бързо мислене. Точно обратното. Всяка цел мисляме бързо. Мисляме доста бързо. И на много нива, дори паралелно и така нататък. Докато нещо сега ви говоря, мисля по 5 линии зад това паралелно и така нататък. Но говоря бавно, защото съм заекващ. Ако не говоря така, речта ми влиза в модалност на заекване. И като говоря с такъв речеви модел, това е като автохипноза. През цялото време си в автосугестия, забави, отпусни се, релаксирай, почувствай се сигурен, спокоен и имаш право да бъдеш чут. Това ни казва тази техника. Дори нещо повече. Такъв модел на говорене с такъв глас се говори в хипнотерапията. Забавено говорене, което в ритъма на дишане на партньора, събеседника, човека, защото говоренето не е самостоятелен процес. Това е процес на общуване с другите. Ние, ако си говорим сами заекващите, по-малко заекваме като цяло. Ако говорим сами пред огледалото, по-малко заекваме. Но като говорим с другите, започваме да заекваме. Което пък иде да ни каже нещо, че щом като говорим сами не заекваме, значи тук има и психика намесена. Значи не е само мозък. Но още мъничко за техниката на говора. Езикът, хипнолингвистиката, да говориш бавно, с език, с говор, който като е забавен, става и по-чаровен. Като говориш по-бавно, да, така, защото като говориш бавно и човекът те чува, ти му даваш послания, той човек си вярва. Като говоря бавно, аз ви давам такива послания, че аз си вярвам. Ако говоря бързо, кой е това? Някакъв невротичен бързак, който трябва да говоря бързо, ако поговоря, почва да заеква, има страх, кучка хората, и още повече се боря. Опа! Като обаче говорим бавно, даваме послания наистина, че имаме силата да променим животите си, да управляваме своята реч. Имаме силата да бъдем творци на нашия живот, на речта, защото живота без речта е... Какво е, не? Какво правим без речта? Пишем в Фейсбук, хубаво нещо е, но все пак живото присъствие и говора е нещо много важно. Аз, примерно, не работя по интернет, по скайп, защото не обичам, защото нямам личното присъствие. Живото присъствие е нещо много важно. Това е енергията на мен, твоята и така. Като говорим с техниката, с мелодичното говорене, ние винаги общуваме с другия човек. В тази връзка хубаво е заекващите да усвоиме и някои NLP техники. Чували сте за NLP? Техниката на синхрон с човека. Синхрон, да отразиш човека, да си в синхрон с него на телесно, в дишането ниво, на език на тялото ниво, стойка, позиция, енергията на човека, синхрон в емоцията, това е на дълбоко ниво. Емпатия с човека пред тебе и нещо много важно, синхрон на ментално ниво. Да разбереш човека, да си в резонанс с мисленето му, да го разбереш.
Казвам това, защото наистина никое общуване не е сам със самия себе си. Мисленето е такова, да. Ти самия със себе си приказваш вътрешно, но като сме с други хора, ние сме с тебе. Дали с един човек говориш или с група, това е процес на общуване. И като си в синхрон с позицията на тялото на човека. Заедно с него дишаш в неговия ритъм. Ритъма на дишане на човека. Когато си в синхрон с неговото мислене и го разбираш човека, като си в синхрон с емоциите му и резонираш с тях, тогава и общуването тръгва много по-гладко и лесно. Защото, пак казвам, не си говорим само сами вкъщи пред огледалото, освен като тренировка. Но като говорим пред други хора, с други хора, ние сме с тях, то е взаимно. Протичат емоции, протича енергия. Затова NLP техниките, те не са само там, те са от самия живот. Техниките за синхрон са много важни за нас, за екващите. Защото ни карат да общуваме по-гладко, по-добре, качествено. Това са неща, които се учат, има специални тренинги, мога да я препоръчам и така. Така, да се пиштола, за какво ще говоря следващия комитет. Право за хипнотичен език, синхронен вълни. Психиката. Това е страшно. Става ви страшно. Техниката е много важна. И самата техника, като практикуваме техниката на говора с забавения език, тя много силно работи. Но само с нея не става. Аз познавам много заекващи, които са били на тренинг, примерно в една школа. Как се казваше? Една школа имаше, която се... Логита, точно така. Логита. Много заекващи са били там и те работят само с речева техника. И това е хубаво. Но след няколко месеца, миналите оттам, пак си връщат заекването. Защо така? Мамка ми. Защо така? Защото не се работи с психиката. Не се работи с айсбергчето, което стои в дълбочината на заекващата психика, се работи само с самото заекване. Връхчето само с симптома се работи. А пък в този айсберг, там го има, там до самата врата. И аз имам една статия за айсберга на заекването. Доста така много неща съм вкарал. Най-простичко стои едно голямо трябва. Трябва да говоря. Трябва да се преборя с това спиране. Трябва да изкарам тази реч. Трябва да се стегна, да се преборя в тялото, да си едно се биеш постоянно със самия себе си. С какво се биеме обаче? С страховете в собствената сянка се бием. Трябва да говоря, да кажа на всяка цена, че там, защото не че съм виновен, че съм провалено едно, че съм нищойство, че съм никой нищо, че съм слабак и не приемам собствената безпомощност, слабост. Страх ме е, че не покривам собствената си летва за съвършенство, за перфектност. Трябва да съм какво си, летвата се дига, защото има страх и вина отдолу. Страх и вина. Страх ме е, че какво ще кажат хората, като ме чуят, че съм пелтек. Пелтек съм. Страх ме е, че като ме чуят и аз зависи от това, какво ще кажат за мене другите хора. И аз се определям през тях. Ако те ме одобрят, значи ставам. Ако не ме одобрят, значи съм нищо. Значи съм една размазана локвичка. Какво ще кажат хората? Това е много силно при нас за екващите. Какво ще кажат хората? И то не толкова реалните хора. Не. Хората тук, в нашата глава. Защото ние самите, това са интернализираните образи на
значимия друг в нас. Другите хора в нас, какво ще каже важния друг? И на принципа на проекцията и на така нареченото четене на мисли, на нас не се струва, че другите ни обвиняват и не ни приемат и ни виждат като идиоти, слаби, жалки и така нататък. Нищо такова. Най-често като ни чуят, че зекваме, хората не са толкова лоши. Въобще. Състрадателни са и така нататък. Ние си казваме тези неща за нас самите си. Вътрешно, че сме жалки, че не ставаме, че сме някакви чудовища, ако не говориме добре и плавно. Тоест не са другите хора, ние сме. В нашата сянка, нашите страхове, ние ги виждаме в другите. На принципа на проекцията, четенето на мисли. Струва ми се, че ти си мислиш, че аз съм тапак и нищожество, защото заеквам. Няма такова нещо. Аз си мисля, че съм тапак и нищожество и правя в тебе проекция, че съм тапак и нищожество. Не, че вие си мислите, че аз съм това. Но ако не го осъзнаваме това, ние си мислим, че да, наистина, другите, те си мислят, че аз съм такъв. И в психотерапията или в автопсихотерапията се учим да ги разпознаваме тези страхове в сянката си, да разпознаваме нашата битка с тях, да не ги дисоциираме чрез борбата и бягането си от тях, но да ги осъзнаем с анализ, с техники, има падаща стрела, с виждане на какво би станало, ако заеквам и така нататък. Виждаме ги тези страхове и тази вина и се учим да ги обезстрашаваме, да ги десензитизираме страховете си. За да стане това обаче, има в заекването някои вторични печалби. Първо, ако си заеквал много време, ако си заеквал 10-20 години, 30, аз съм заеквал 30 години много силно. Това става просто навик. Автоматизиран навик става. Има едно изкривяване, което се нарича статус ху или ефект на експонацията. Нещо, като си правил, като си преживявал много дълго време, то става част от тебе и ти си свикнал. Прасенцето си е свикнало да се е в кълта и там си обича. Просто навик. Навик и да си караш по старото, познатото, просто защото го познаваш. Може да е болезнено, да е скапано, ама свикнал си се с това. Както някои жени, мъже им ги шамаросва, да ги пребиват с синината, тук с бушони ходят целите, обаче той ме обича всъщност, затова ме би. Ама бият, защото те обича, ама! Нали имаш някакъв балкански мъж? Балкански мъж тук, сега ще я видиш. Ми да, това любов, ма. Та и ние с нашите заекване. Ние самите си се бием самите себе с това, че не се приемаме, мразим се, обаче си продължаваме в този дух и можем и цял живот. Майка ми е така, примерно, цял живот. Не иска да види, не иска да осъзнае, заеква се жената и така. Други вторични печалби, аз съм специален в своето страдание. Мъча се, гърча се в своята битка с самия себе си. Постоянно обаче се усеща много специален в своето страдание. Аз съм една специална жертва. Аз съм жертва, защото точно на мен, що пел теча точно аз. На мен точно ми се случи това. Но аз съм специален. Между другото, същата вторична печалба има и при паникатаките, и при генерализираната тревожност, и при депресиите, и при хипохондрията. Аз съм специален в своето страдание. Аз съм мъча се, гърча се, пържа се в собствен сос, обаче съм специален в собственото самобичуване, в собствената мъка и страдание. И да, наистина, като така се самобичуваме, мозъкът ни отделя малко ендогенни опияти, малко вещества на щастието. По един много мизерен начин. Тъй като се мъчим, гърчим се, мозъка ни дава малко енкефалини и ендорфини. Ма ничко. Обаче това е мега мизерен начин да се почувстваш някой нещо, да си щастлив през
автоагресията. Постоянно се мъчиш, гърчиш се и аз съм специален по своето гърчене. Виновна ми е съдбата, виновна ми е майка ми, другите, музика ми е виновна, всичко е виновно. Но аз съм специален в това. Това е едно непоемане на отговорност за собствения живот и за собствената съдба и изнасяне на отговорността в нещо външно. В съдбата, в родителите, в възпитанието, в заекващия мозък, в заекващия ген, някаква там предиспозиция, ери какво си, ери какво си. Всъщност няма такова нещо. Даже да имаме такава предиспозиция, даже да сме от род на зекващи. Аз съм от такъв род. Много хора зекват в моя род. Майка ми зеква, баща ми зеква. Въпреки това, можем да променим нещата. Стига да си видим тези вторични печалби, да решим да ги променим, да решим да задоволим това аз съм специален по един друг начин. Добър начин в самия си живот. Пак да сме специални, ама чрез това, че се радваме на живота си, че можем да обичаме нас самите си, другите, живота си, да успяваме професионално, емоционално, партньорски, всячески. Тогава сме пак специални, обаче по един добър начин. И пак задоволяваме тази си печалба на нашето несъзнаване, но вече по добър социално начин. Аз съм специален. Много интересно, аз съм специален. И бяхте специалистът. Моята специалност за екване. Да получаваш внимание, тук това не е толкова. Това е повече при паника, атаките, при хистерията и така нататък. При зекването толкова да получаваш внимание при самото зекване не е толкова. Не е толкова силна печалба вторична. Друга вторична печалба, изкочим от зекващата глава, това беше друга вторична печалба при зекването. Да получавам внимание, навика. Може това да ни бъде едно прекрасно извинение за много неща в нашия живот. Нещо не ти върви в живота. Аз съм зекваш сега, какво да направя? Нещо не успяваме да се справим с нещо или пък не проявяваме инициатива в нещо. Аз съм зекващ, да. Имам си извинения за това нещо. Това се явява една рационализация като защитен механизъм. Тоест по рационален начин извиняваме неврозата на нашето зекване. Защо не се справям с нещо в моя живот? Защото зеквам. Защо не правя какво си, защо не постигам, защо не ставам менеджер, защо не раста, защо не правя това, което наистина го искам? Защото зеквам. Аз съм пълтек, аз съм зекващ. За това, да. Това е една несъзнавана печалба. Печалба е и нашето несъзнавано така се усеща сигурно, като бягаме от постигането в живота, като бягаме от успяването в живота. Защото страха от провал и страха от успех са почти едно и също нещо. Ако имаш страх от провала, т.е. да не те чуят какво ще кажат хората и така нататък, това е равно на страх и от успеха. Едно към едно е. То е като живота и смъртта. Като имаш страх от смъртта, имаш страх и от живота. Доколкото имаш страх от смъртта, до толкова имаш страх и от живота. Същото е. Вторичните печалби, като ги видиме и като решиме, като се мотивираме, има техники за мотивиране на психотерапията, чрез двойствено несъответствие, вдъхновяване и така нататък. Учат се тези неща. Да мотивираш самия себе си или човека пред теб, ако ти самия си правиш автотерапия, супер, аз съм много за това. Да се мотивираш, да промениш нещата, да ги видиш тези печалби, вторични печалби и да ги задоволиш по един гъвкав социално добър начин, т.е. да се почувстваш сигурна, здрава, да имаш мирно вече по едни добри начини в живота си, чрез успех, чрез реализация, чрез
любов партньорска и така нататък. Не чрез бягане, не чрез самопотискане и така нататък. И така. Психиката на нас отеците. Лична печалба. Автохипнозата. Писал съм си тук на листчето, те е няколко реда сега преди да тръгна. Автохипноза, няколко техники от автохипнозата, психотелесни опити и поведенчески експерименти. Поведенчески експерименти. Готини. Автохипнозата какво е? Това най-важното е не толкова техники. Те могат да бъдат десетки хиляди буквално. От хипнозата, от NLP, много аспекти. Е такава мрачничка, такава много мрачничка, депресарска, резонираща с студа на омразата в нашата физическа съмнение. Аз зато и сега като седа. Автохипнозата. Нещо много простичко е хипнозата. Това не е някаква мистика, да си мислим, че е някаква, като чуем думичките, някакви махала почва да се въртат в общини, някакви там холивудски, алибали, някакви вода, дълбоки трансове и хвърчат на някъде и не знам си какво. Няма такова нещо. Това е да се научиш да влизаш в транс. Някакви му викат медитация още. Автохипноза и медитация е почти едно и също. Или си е едно и също, като махнем думичката. И чрез подходящи визуализации да се научим да приемаме нашето заекване. Това е ключ. Това е ключ. Това е просто шперц, мастер кията. Да прегърнеш страха си. Да прегърнеш страха си от това, че си шибан пелтек. Нарочно говоря така. Защото някъде в нас стои битка, мразене, автоагресия, не се харесваме и не се харесваме с години. Мразим се. Аз се го обичам и то много. Силно включване. И тук питанката е сега, като го кажеш това нещо, как така ще си го обичам това заекване, това мъчи, то така. Ами, точно защото го мразиш, точно защото не виждаш, че то те учи на нещо, че той иска да те промени, да префасонира характера ти, цялостната ти личност и да те направи по-хармоничен човек. Точно за това, като се биеш с него вътре в себе си, ти изтласкваш неговите страхове и те продължават да си бъдат там и продължават да те мъчат. В тази връзка, защо психотерапия, автопсихотерапия, автохипнотерапия и така нататък? Защо? Защото речевата техника е едно от нещата. Обаче, другото нещо в заекващия мозък е психиката. Като имаме страх, вдигнат страх, това също тегли много от капацитета на мозъка за производство на реч. И тъй като при нас заекващите речта се процесира трудно. Като си помагаме с речевата техника, това е едната страна на ментала. Другата страна е обаче да махнем страха. Ако не го махнем страха, каквато и техника да използваме, ще се връща заекването със сигурност. Страха от това, че не ставам, че съм малък, слаб, че съм скапан пълтек, че се провалям, че не успявам, че какво ще кажат хората. И тук вече идват техниките от психотерапията, но принципът е да прегърнем страха си, да приемем страха си. Едно смирено, любящо приемане на страха. Смирено, не примирено. Примирението е мазохизъм, самостъпване. Примирението е да навеждаш глава, да мълчиш и да се мачкаш. Смирението е да имаш мир със самия себе си. Смирението е мъдрост, докато примирението е да си овца. Смирението е да видиш, че не случайно заекваш. Заекваш, защото това е твоята съдба, това е твоя живот. Защото чрез него се учиш. Учиш се на какво? На приемане на слабостта,
на приемане на провала, на махането на външната маска от трябва, контрол, перфекционизъм, супер дигната летва, катастрофизирано мислене с негативизъм и така нататък, така нататък. И прегръщане на страха. Учи се на прегръщане на страха. И това мега много прилича и с другите неврози, между другото. Защото зекването всъщност зад леките бъгове в мозъка всъщност се явява невроза. Тревожно състояние, тревожно разстройство се явява. И тук има всякакви техники. Поведенчески, познавателни, психоанализа, но само малко. Прекалено психоанализа не върши работа. Тя е само стара, да се видиш, да се опознаеш. Оттам нататък вече насочени към справянето, техники от психотерапията. Медитацията, автохипнозата е нещо много важно. Развиване на отношение на смирено, любящо приемане. Повтарям го, защото е много важно. И това е сила. Това е много голяма сила. Това е мощ да прегърнеш страха си. Да прегърнеш слабостта, да си разрешиш слабостта, да си разрешиш да си да нига. Да си нищо и никой. И като си разрешиш да си никой, тогава можеш и да си някой. Но преди това са в илюзия. Биеш се с сянката си, биеш се с вятърните мелници, като Дон Кихот и Ламанча. Мелниците на страховете си, там великаните, чудовищата на страховете си, ти биеш вътрешно в себе си, външно, не, аз съм силен. Страх, какво е това страх? Яде ли са, били са? Леле, пък вътре към страх кипи в същото време, обаче не, аз съм голямата работа. Илюзия. Да, аз съм страхливец. Аз съм мега страхлив човек, аз съм едно страхливо лайно. И като си приема страха обаче, като го прегърна страха с любов, без битка, като махна битката, съпротивата, като се приема слаб, нищожен никой. Страхът се стапя, отива се. Тук помощни визуализации, влизане в транс, вътрешното дете, което прегръщам чрез транса, чрез техника, представям се, че слизам в психичното си мазе, прегръщам вътрешното си дете, техника от хипнозата, от NLP, техники за наслагване, пренос, дисоциация, асоциация. Това са все от хипнозата неща, с които работим постоянно в психотерапията. И с тях се работим сами. Учим ги, четем, ходим на обучения. То ако не искаме сами, ходим на психотерапия. Помага. Защото он човек там за това е учил 10 години, за да ги знае тези неща и да ти е помогне. Логопедията, т.е. тук нали учите логопедия някой? Така. Е нещо много хубаво. И между другото тя включва и психотерапия. Има там едни Джозеф Шихън, Чарлз Ван Райпър или Рипър, или Райпър. Тези пичове са много добри и техните методи за работа с иззекването, Джозеф Шихън и Чарлз Ван Райпър, са си всъщност психотерапия. Чиста проба психотерапия са. Да предизвикаш зекването си, принципа на парадоксалното намерение, давай сега ще зеквам, много нарочно ще зеквам и така нататък. Да си го разрешиш, а не да го спираш, не да го бориш. Всъщност, ако работим само на принципа на аз ще говоря плавно и за това техника, за това така, този метод се явява част от битката с самия себе си. Ако не говоря плавно, лошо. Значи трябва да говоря на всяка цена плавно. И това се явява част от потискането на страховете и те пак се връщат и пак продължават зекването. Като обаче си го разрешим, да пелтечем, ако ще от тук да пита и обратно. И нещата точно тогава тръгват, като си разрешим да сме пелтеци. Аз съм зекващ и ще бъда зекващ, винаги ще бъда зекващ, защото имам мозък на зекващ, имам ген, ако щеш на зекващ. Винаги ще бъда зекващ, но точно това, че си го приема зекването, че си го обичам, не го крия от никой, мога да кажа аз съм пелтек пред целия свят, мога да го кажа и не ми пука просто вече.
Точно за това мога и да говоря вече, що горе добре. Точно защото не го крия от самия себе си, от другите и се приемам като такъв и си помагам с всякакви техники. Тук съм писал някакви техники, ама няма да ви говоря до 9 вечерта, за да ги правим. Какво съм писал? Вътрешното дете, човек обичащ е безусловно човек, влизане в него, пренасяне се с техника на замаха от NLP, визуално сливане от NLP филма, наводняване с рефрейминг, молитва. Молитвата като начин за ментално реструктуриране. Господи, помогни ми да осъзная какво имам да уча с моето зекване. Не се бия с него да разбера какво имам да уча. Научи ме Боже на едно смирение. Да прегърна страха си, не да се боря с него, да видя на къде ме води пътепоказателя на моя симптом, зекването ми. И да си науча характеровите уроци, които имам да уча чрез моето зекване. Благодаря ти, Господи, за този прекрасен преподавател по житейска мъдрост, моето зекване. Така и така и така. Молитвата като начин за реструктуриране. Друго. Психотелесни опити, насочени към доверие, към приемане. Доверие в какво? В зекването и в страха. Психотелесни опити. Хайде да станем за маничко, че ви виждам, че се прозявате. Да станем за малко и да се разделим по двама човека. Вижте, двама човека, дайте си малко място между столовете. Нещо съвсем простичко, което сте го правили на стигнали и така нататък, обаче сега разделете се на номер 1 и номер 2. Разделете се. Кой е номер 2? Номер 1 е зекване. Тук с тебе дали малко по-така внимателно. Номер 1 е зекването. Номер 2 е зекващият човек. Номер 2 е зекващият човек, а номер 1 е зекването. Застанете така. Значи двамата заставате така. Не, така. Номер 2 е пред номер 1. Номер 1 е зад 2. Значи зекването е отзад. И зекващият човек, т.е. номер 2, пада назад като дъска. Зекването хваща така. Да могат да се хванат лицата. Да им го кажа. Искаш ли да отпадаш? Мачта ми е, че сега. Тоест, задачата е да се доверим на нашето зекване и да се оставим в неговите ръце. Това дава сигнали на нашия мозък, на нашето несъзнаване, че нашето зекване не е някаква гад, нещо ужасно, че нещо, на което е необходимо да се доверим, че той има да ни учи на неща. Давай още малко. Я ти, не е страх. Вдигаме, леки, дай. Лопатките отзади. Значи този човек зад, хубаво така за лопатите да не се прибиете. Лопатките. Вдигаме леки. Внимателно прихващаме. Задачата на човека е да не контролира. Пада назад, доверява се, ти го хващаш и го буташ. Тоест, зекването хваща човека и го дига. Айде, 10 пъти и след това смясаш. Давай. Внимателно.
Ама не ги пускат. Падам в него. Много яко човек, трябва Давайте още малко. Айде смяна! Първо само грешка. Няма. Стой само да имам място. Давай. Чакайте още нещо ще направим. Аз съм си писал едно има с лазане, но тук е малко лазане, ще е по-трудно, така че няма да лазиме. Заставаме пред нашето заекване. Ето това е моето заекване. Аз съм заекващият. Елтека съм, аз съм елтека. Елтека съм аз. Хората, какво ще кажат? Окей, аз съм пелтека. Добре. И заставаме пред нашето заекване и го приемаме през цялото си. Коленичим пред нашето заекване. Прегърбени, цялото тяло е в релакс. Челюстта разтворена, няма стягане. Очите, всичко в тях, като те види човек, в тебе живее слабост, приемане, смирение. И не го гледаш човека директно в очите, това е агресия. Не, гледаш го ей тук някъде, долу, в устата му, не повече. Слабост. Слаб съм, никой съм, нищо съм. И приемам своето заекване. Заекването човека, като види, почувства, като усети, че ти заекващият го приемаш, чак тогава може да те дигне за лактите и да те прегърне. Почувствайте го. Целта е това приемане да го усетите. Не е театър, не е... Може в много от вас да тръгне един такъв смях. Това не е смях истински, това е актинг аут, така наречен. Невротичен смях, да. Тоест имаме се против това. Как ще приемам аз съм моят заекване? И така, прибърна. Което е всъщност невротичен смях. Пробвайте да усетите наистина слабостта, тия, които са долу. Безпомощност. Пълна безпомощност и приемане на безпомощността. Слабост. Никой, нищо. Приемам слабостта. И заекването, като види, че имаш, като почувства, чак тогава те дига. Не бързайте. Не го бързайте. Дайте му поне минута-две да стои в слабостта и чак след това смяна. Айде! Значи заекването какво е? Да им хвана всичките, разбираш. Искам да им хвана всичките, защото... Успяваш да хванеш.
Сега трябва да го успешни пънчи. Сега сме аз сега сме в рационализация. След това ще го рационализираме процесът. Аз съм заедощия, тя е заедощия, да, ти го показвам. Слабо времето, защото една сега ще има една битка срещу. Това е болта си. Една Андрея се почувства, което може да не може да е и за това моите страхове. А сега целта е да приемем целият този процес. За екването зад него наши страхове, да ги предвидим. Цял живот изекваше. И да сме прекалено слаби. Това е целта. Айде. Не го приказваш. Не го приказваш. В тялото си. С тялото си го почувствай. Това са противите. Някакви хора издаха гледам. Не искате да говорите слава. Заеквайте цигана. Заеквайте хора. Кой ги съобщи? Слабост. Айде, сядайте още няколко да му ще кажа. Айде, пускаш нататък. Много опити от такъв разред са много силни. Изискват преживелищност. Да не си в главата между това около и това около, а да си по-надолу в сърцето, в преживяването, в клетките на тялото, да го преживееш. Да почувстваш слабостта. Защото иначе стоиш в едно разсъждение, което не помага много. Да, видял си вече целта, анализирал си се, мислил си, правил си, но ако не го преживееш, това за което говоря, си в разсъждението. А пък преживяването е нещо много мощно, но и не леко. Не? Както сега почувствате. Тръгнахте по една що си, защото е трудно да се почувстваш слаб за това. А пък слабостта, приемането на слабостта е силата. Това е силата. Всяка друга сила е илюзия, маска. Бягане от нещата. Само искам да довърша нещо и давам думата на следващите лектори. Поведенческите опити. Тебе да съм те виждал също, не? Така? Нека съм те виждал. Не знам. Това е да си направим дизайн на опити, с които да работим сами в реалния живот. Както
както споменах, при нас заекващите има една много бясна съпротива срещу нещата с нашето заекване. Бием се, борим се с нашето заекване, съпротивляваме му се, бягаме от него. И в тая насока виждането с други заекващи е много полезно. Защото виждаме нас самите си в тях. И тръгват съпротиви в нас самите. Ако не приемаме нас самите си като заекващи, като се видим с други заекващи, защото виждаме нас самите си в тях и ни е страх, като чуем другия как заеква и някак си не се иска да го чуваме. Трудно ни е. Затова в организацията СИЗ няма много хора като цяло. Всеки си бяга от заекването там и се стои сам и така нататък. Защото като видиш другите заекващи, за малко се получава едно заразяване такова. Даже се увеличава заекването. Ама за малко. В дългосрочен план е много по-добре, защото става точно това приемане. Приемайки другия и неговото заекване, ти и себе си приемаш като заекващ. И това е вече база за справяне. Какво ще ето нещо? Да, то има го този принцип, че много хора, по принцип хората, които заекват, не обичат да чуват заекващи хора. И аз мисля, че именно това става въпрос на самата съпротива, в която ти се бориш, че не искаш да заекваш. Не искаш ти себе си да си го сложиш този портрет като за екващ човек. И така бягаш от реалността, защото реалността, ти живееш в фантазия. Обаче, виждайки го в другия, приемайки го и това работи. Друг начин е да си разрешим да заекваме на всякакви места. В магазина, в ресторанта, ако имаме леко заекване, нарочно да заекваме 2 пъти по-силно, 3 пъти по-силно, 4 пъти по-силно. Нарочно. Отиваме в ресторанта и споръчваме една пица калцоне, моля. Нарочно. Това е принципа на парадоксалното намерение. Да предизвикаме страха си. Когато той се стъпи. Тогава той се топи. Да го предизвикаме, а не да бягаме от него. Да предизвикаме нашите страхове, че сме заекващи, по този начин сме слаби и никой и така нататък. В тази връзка, тъй като имаме страх от слабостта, от безпомощността и за да се приемаме вътрешно и какво ще кажат другите хора, можем да предизвикаме и всякакви такива ситуации, които не директно са свързвани с заекването. С мярка да ги правим тези неща. Георги, би ли споменал няколко думи за такива неща? Да, мога да кажа. Давайте, че няколко думи за тези неща. Какво можем да правим, примерно? Защото Георги ги е правил такива неща. Да, аз съм ги правил. Здравейте всички, аз съм Георги. Сега, за кое мога да кажа? Примерно... Не за прекалено фрапантните. Добре, не за нещо така. Точно влизаш в магазин, примерно H&M, нещо от този сорт. И казваш, това дали не е магазин за дрехи, трябва, защото ми прилича на такъв. И отсреща има много странни реакции. Обикновено хората много така меко подхождат към теб. Тебе те е страх, какво ще кажат. Обаче обикновено на много така спокоен начин ти казвате всъщност не, това е магазин за нови дрехи и може да си изберете нещо. Или примерно се отива да си помисля какво съм правил. В случая с заекването, точно с една приятелка го правихме, тя има страх от това. Отиваме и буквално заекваме. В смисъл заекваме, да речеме, стоиме в някоя пицария, идва се ликьорката и ние казваме дали може по едно меню да получиме и тя спокойно, бавно ни изслушва, дава ни по едно меню.
И това нещо не е нужно да се прави често, не е нужно да се прави дълго, може да го направиш примерно за половин час, нещо такова и после е много странно усещане. В смисъл, тръгваш си и виждаш, че си го предизвикал сам, че не е било нещо, с което си се борил, реално ти си се обърнал към страха си, погледнал си го и си казал аз дори ще те иронизирам, аз ще съм самия теб, аз няма да бягам от теб. И това нещо работи, тия неща работят. След това се чувстваш много по-добре, много по-спокоен и така. И въобще не само директно свързване с взекването неща, например да се престориш на пиян, вземаш една бутилка и си някакви супер мръсни мизерни дрехи, нарочно облечени, тръгаш с тях по улицата и ходиш така. Или може да се правиш на защото се вадиш така, страхах съм смотан, страхах съм сватан. Да, че съм повален, че съм някакъв странен човек. И си го преработваш. И това е директен начин, поведенчески начин. Обаче работи. Една такава сесия е като 10 сесии в кабинета, ако не е повече. И много силно. С Георги сме се търкарали при често районно сме лежали. Да. Така нататък, всеки такива неща. До 6. Трябва наистина не се правят тези неща и така, просто самоцелно. Знаем защо ги правим, че така работим в своята психика, внимаваме, имаме връзка с реалността и така нататък. Всичко, което ни събужда слабостта и го правим нарочно, за да си я предизвикаме, да си го предизвикаме този страх. Не бягаме от него, но си го приемаме. И той се топи. Това е хубавото. Ами, примерно, да, другото подобно нещо, пак с заекване, тук някакъв елемент на това да те приемат като много странен човек. Нали? Примерно на Витошка магазин за парфюмерия. Много готино магазин, че продават се парфюми вътре. Влизаш и казваш: добър ден, дали нямате едно парче пица? И вътре момичето казва: не, това е магазин за парфюми, ние не продаваме пици. И ти казваш: да, но аз питах само като нямате, аз си тръгвам и си тръгвам. И така. И е много трудно, много е трудно. Значи звучи така казано много лесно, обаче е много трудно. Георги, и после... Да. Аз не разбрах с тези неща какво точно преодоляваш? Ами, в случая говорим за заекване. В случая беше с една приятелка, която това е някаква форма проблем да заеква пред хора. Ами за мен аз съм преодолявал малко по-различни неща, свързани с паниката и с генерализирана тревожност. Лично за мен. Но да. Да, това не е ли по-скоро преодоляване на срам? На социална тревожност, може би. Аз съм правил, че неща е именно такова да преодолееш с рами и да не си помня. Те са свързани неща. Срама е вид страх. Страх от другите. Страх от излагане. Вината е също страх. Страх ме е, че не покривам някаква своя вътрешна летва и затова се бия самия себе си. Автоагресия. Мраза се, но е пак страх. Така, окей. Merci, Георги, това беше от мене. Просто с няколко думи споменах някои неща. Като цяло, ако се взеква с човека, справяне има. Това искам да ви кажа. И аз самия съм тръгнал доста под земята, не от нулата, с моето взекване и сега горе-долу говоря. Защото, освен речевите техники, съм работил върху себе си, върху страховете си за това. Защото комбинация от психотерапия плюс речева терапия, тогава вече наистина човек се справя с своето заекване. Иначе е частично. Само техниката не става. Това е. Това е моето послание, да си обикне човек страха, да си прегърне страха, така страха се топи. Почва се от лека работа, визуална работа, вътрешно, после в кабинета, психотелесни опити и така нататък. И вече в реална среда като това.
И много говорене. Ние, заекващите, ако не говорим много, дори да сме го преодолели вече до някаква степен, то е да разширяваш зоната си на комфорт. Като по цял ден говориш, ако нарочно си намерил работа с много говорене и постоянно говорене и вече си се научил да говориш горе-долу, аз лично, ако спра да говоря, ако не работя 10-15 дни, и забелязвам, че като започна пак работа, върнало ми се е малко заекването, т.е. тая зона пак се е свила. Това искам да ви кажа. Много говорене. Така мозъкът се тренира постоянно. И да, веднъж заекваш, винаги се заекваш. Обаче, все пак, вече преодоляно заекване, модерирано заекване. Заекване, което вече не го виждаш като гадното нещо, а като учителя, преподавателя по житейска мъдрост. Това е. Мерси.